Дами и господа, брати и сестри, в днешния ден имаме една важна задача, която почти приключва в финала на нашата програма. Искам да ви представя един поглед на един учител, който всъщност съм, не в мистичния смисъл на думата, разбира се, а в смисъл на преподавател и на педагог, който, изчитайки тази книга, искам просто да споделя своите впечатления от нея. Ако би трябвало да направя една презентация по темата, бих се задоволил само с една много малка подробност. В юбилейното издание на тази книга има един малък детайл. В долу на кориците пише, че тази книга излиза в поредица, която сега започва и се нарича Слънчева педагогика. Неизбежно е, може би, прочитайки и така запознавайки се съдържанието на тази книга, човек да не се вдъхнови, да започне да се служи с категории, които са твърде големи за нас и за нашето съзнание. Някак си неусетно и много спонтанно идват на различни паралели, главно библейски, поне при мен така беше. Все едно, защо точно след 120 години, това 120 неусетно ни отведе в библейските времена, там където Авраам е родил, но се е родило детето. Как се е придобило това дете, както казваме, и чрез вяра, и доколко нашата вяра е била устойчива в това време, когато ние сме следвали тези принципи, които са описани вътре в книгата, до какво са довели те. Разбира се, това събиране не е семинар по слънчева педагогика, ни най-малко нямаме намерение да въвеждаме всички детайли, които касаят частно с учителите и родителите, които са натоварени с тази задача да приемат и да приложат всички принципи и методи, които се съдържат в нея. Но все пак може да се отговори на въпроси какво също представлява, каква е нуждата от нея, кои са целите, какви са средствата, които използва един нов вид педагогика, който се е заченал. И много благодаря, че Мирослав беше направил един такъв опит да систематизира всичко това, което е в книгите, да го направи в един табличен подреден вид и в който той спомена думата система, в която в книгата учителя наистина споменава, че в природата има система. Една от нуждите, всъщност, която видяхме, изследвайки словото на учителя в продължение на годините и работейки като учители в различните училища по различни предмети, беше тази нужда, която естествено озрява отвътре, че всичко това, което ние срещаме като идеи, насоки за работа, трябва да бъде подредено и оформено като една система по подобието на всичко това, което съществува в човешкото тяло. Първо, защото нарича слънчева педагогика. Има енергия. През 1918 година, защо се нарича Слънчева, то се едно да кажа, защо аз съм наречен така на майка си, на баща си, защо фамилията ми е такава, какво казва учителя за своето учение. Може би било по-претенциозно да наречем тази педагогика божествена, тогава сигурно ще има по-малко въпроси. Но през 1918 година в Сила и живот в една от беседите учителя казва следното. За да придобие истинското слънчевото учение, т.е. човек трябва да потърси онзи учител, който може да го научи да превръща лошото в добро и горчивото в сладко. В слънчевото учение се забелязват два процеса – разлагане на светлината и усилване на светлината. И тъй, ако искате да се справите лесно с мъчнотиите си, прилагайте новото слънчево учение, т.е. учението на Христос. Първите проекции на тези лъчи и на това учение, което последствие учителя нарича и божествено, разбира се в отделни хора, в неговите първи ученици. След това тези лъчи се проектират и организират цяло едно общество, което заживява тук в София на Изгрев. Неговата мисия, разбира се, е да организира после един народ, а след това да организира цялото човечество. В тази книга има понятия от различни категории. Обикновено те са толкова големи, че за човек не остава нищо друго, освен да направи едно от двете възможности. Една от двете възможности. Или да издигне себе си до нивото на някакво ново съзнание, с което да може да разбере всички тези велики неща, фундаментални и грандиозни, които са описани вътре в нея. Или обратното, което често се случва с великите истини, да ги смали и да ги направи достъпни за обикновеното човешко съзнание, за да може да ги вмести в своето битие и ежедневие. Разбира се, вътре в самата книга, а и в самата логика на изложението има различни посоки. Те вървят в свой естествен начин отгоре надолу и отдолу нагоре. От цялото към частите, от родителя към детето, от учителя към ученика,
от училището към обществото, от обществото към народа и от народа към човечеството. Една много важна част, когато се опитваме да разберем всичко това, което се съдържа в книгата, е какъв е бил историческия контекст, в който тя е била написана и е излязла. И не толкова исторически в смисъл на икономически и политически живот, колкото педагогическата част. Има два етапа в развитието на педагогика, които тогава се срещат. Един от тях се нарича механизиране на образованието, а другият етап, до който се стига твърде бързо, това е неговото хуманизиране. Механизиране означава, че се обхващат много голям брой деца, учители и хора, които участват в образованието, но те се третират по принципа, при който преди малко видяхме, все още им отглас от тази книга, при който човек се счита като машина и той е длъжен да изпълнява всички заявки, като обществото и различните производителни, цялата индустрия му налага. Веднага в противовес на това в обществото възниква друго течение, което се нарича хуманизиране на образованието, което в последствие се развива и в наши дни, вече, поглеждайки назад в историята, по-далечната и по-близката на педагогиката се нарича реформаторска педагогика. Дали обаче това е крайната стъпка? Дали това е крайният етап? Има едно нещо, което възпитанието е длъжно да направи. Първо, възпитанието, чисто еволюционно и исторически, така както е описано в самата книга, възниква в последствие, след наблюдението, след емпиричното познание, което човек натрупва и нарича наука. Обаче възпитанието, също както и в Библията, там един от известните герои, Яков, взема първородството, в случая възпитанието е предопределено да вземе това първородство и да може да подготви така умовете на всички онези, които се учат на знание, че да направи безопасно това знание. Защото знаете, че светът страда общо взето от умните хора, а не от добрите хора. Възпитанието е длъжно да бъде един безопасен авангард, за да може знанието да не пада между, да не попада и да не бъде разкъсано между тези силови центрове, които работят вътре в човешката душа, на доброто и на злото. Понеже цялото учение, откъдето са извлечени елементите на педагогиката, която може да бъде приложена в домовете и в училище, е едно учение на приложение, сам учителя казва следното. Ние не говорим на тъмно, не казваме повярвайте, казваме елате и опитайте. Ние не казваме вярвайте, но елате и опитайте. Ние не искаме такива заблуждения. Изпълнен съм пространството, казва той, с тези идеи. Какво се забелязва в това пространство, в този обширен педагогически свят, преди идването на учителя, по време и след? Има много стъпала, които са преминати през това време. Също както и в романтизма, има такъв период и в педагогиката. Има и романтична педагогика. Например, в различните държави, нехронологично ще изчета някои от идеите, които имат паралел с това, което учителя говори. Например, Хенрих Шарлман, да се открият индивидуалните способности на децата. Индийският Тагор, който също се занимава с въпросите на образованието и педагогиката, да влязат вътре древните народностни традиции и да има обучение сред природата. Педагогическите възгледи на Толстой с неговия хуманизъм, личен и общочовешки. Хансберг, който обръща внимание на педагогическите ситуации, на изкуството, на живата реч на преподавателя, този, който умее да вдъхновява и да води учениците си към върхове. Гурлит, който казва да има пълно съответствие между педагогическата система и нуждите на децата. Представителите въобще на свободното възпитание считат, че най-важно да се развива творчеството, детската активност. Учителят казва следното за това. Ако ми дадете възможност, ще въздигна това младо поколение. Ще му дам философия, знания и начин на работа. Не можем ние, не монаси да ги направим, но художници, музиканти, поети, работници, да служат на цялото, на божественото. Във всички области на науката ще бъдат посветени. В развитието на този вид педагогика има три етапа. Един е в последните десетилетия на 19 век,
След това е началото на 20 век, до войната и следващия трети етап, това е след военните години до наши дни. Появяват се различни движения, които намират също почва и у нас. Например, движение за художествено възпитание. Виждате как мисълта на един учител може така да начертае мисловното пространство, че тези идеи да се възприемат и понякога едно изречение се превръща в цял дял или направление в науката. Например, едно от изреченията, които учители се обръща към своите ученици и казва: храните трябва да се подбират и не могат да се съчетават, днес имаме науката за разделното хранене. Движението за художествено възпитание в педагогиката е един великолепен пример. Педагогическите идеи на Елън Кей в 20 век, който тя нарича век на детето, противник на физическите наказания. Всички сухи листа в досегашната педагогика трябва да отпаднат, за да направят място на новото. Де Кроли, центрове по интереси, глобален метод за ограмотяване. Как звучат сега думите на Русо в този контекст, в тази среда, който казва следното: въпросът не е да се преподават науките, а да се създаде в детето вкус към тях, за да ги обикне и да му се представят методи, за да ги научи, като този вкус се развие по-добре. Приспособете, казва той, възпитанието към човека, а не към това, което той не е. Появяват се много училища, много експериментални системи. Например, училища Кузине, училища Френе, Монтесори, Александър Нил, реформаторската педагогика на Петерсен, валдорфската на Штайнер и така разпространената дори в наши дни на Херберт, по която всъщност работят все още училищата. Има една много опасна мисъл, която е вкарана в съвременното образование. Обща педагогика, която е извлечена от целите на възпитанието. А ако целите са подвластни на времето и на обществената конюнктура, тогава тези цели биха се много лесно подменили и ще доведат до много лоши резултати. В България всички тези движения намират също място и тук. Художественото възпитание в началото на 20 век, трудовото училище, идеите за социалната педагогика, за гражданското и за националното възпитание, експерименталната педагогика на Кацаров и други. Съществува обаче нужда всичкото на целият този натрупен опит, емпиричен, теоретичен, всякакъв, да бъде разгледан в контекста на новото учение и на слънчевата педагогика. Например, ще ви дам два примера. Първото нещо е, ако разглеждаме принципа за съзнателност, който е въведен още от Пестелоци и Коменски, в светлината на съзнанието, на учението, на учителя, тогава говорим за следното. Този принцип за съзнателност е във връзка с четирите съзнания на човека. Кое от тях? Подсъзнание, самосъзнание, свръхсъзнание или съзнание е въведено, е въвлечено в самото обучение. Всички тези неща трябва да бъдат познати на съвременните педагози. Принципът за активност, той се разглежда във връзка с темперамента на детето и индивидуалните му познавателни способности, с етапа, в който той се развива и се намира самото дете. Въобще, познанието за самия човек и неговата висша природа ни отвежда постепенно в предверието на една нова стъпка в образованието и във възпитанието. Това е познаването на духовните и душевните нужди на самия човек. Най-съкровените зародиши, които са чакали това време и което време е сега, имат нужда от подходящите методи, за да бъдат събудени. И ако това би се случило по-рано, тогава те нямаше да могат да бъдат развити. Сега е най-благоприятното време. Учителят казва: самата дума развитие и просвещение подразбира общ стремеж на целия духовен човек към съвършенството и към доброто. Самите идеи, които са представени хронологично не само в книгата, но и в разгръщането на учението, има един нисходящ път и възходящ път на слизане и на възлизане. Например, първите беседи са били обърнати към масовата аудитория, в никакъв случай към най-малките. Впоследствие се разкриват два класа, които постепенно възрастта, към които той се обръща, започва да спава. И след това, в едно интервю за един софийски вестник, учителят казва следното: ние сме готови на един опит.
да вземем два разсадника, един в който се преподава нашето учение и друг, който ще предоставим на църквата. Нека после сравним плодовете. Същия опит бихме могли да направим в две училища. Обучението, възпитанието на децата днес е посложено на фалшива основа. Едно наше училище, в което обучението ще се води по съвършени други методи, ще даде по-други резултати. През 1922 година, която е много ключова и знакова за учението, във Великденската ваканция, той казва пред група учители: хубаво е да се направи едно училище със светски деца и да се приложат в него новите методи, за да се видят какви ще бъдат резултатите. В новото училище ще приложим метода на природата, който е най-меродавен. И ако се отвори училище, в което да се приложат новите методи на възпитание, децата ще бъдат привикнати да наблюдават движението и растежа на дърветата, течението на реките, растежа на цветята. Така те ще видят великото и красивото. Материалът, който ще се изучава, ще бъде същия, както и в програмата на всички училища, но разликата е, че ще се преподава по този нов начин. Новата мисъл, новите мисли, които учителя праща в пространството, разорават и се посяват в много будни умове. Тези идеи стигат още по-надолу. Те слизат до идеята за пренаталното възпитание. Вече има асоциации за пренатално възпитание. Има и българска такава, има и международна такава. Учителя чертае програмата за пренаталното възпитание. Например, той казва: бъдещите майки да изучават биографиите на велики хора и светии, възвишената поезия, музика и песни, спокойствие и тишина, самовъзпитание на майката, позитивно мислене и благородно чувство към детето в живот за цялото, разходки сред природата, чиста храна и вода, дълбоко дишане и специални физически упражнения, съзерцание и работа със светлината. От тук е извода. Има ново схващане за човека, ново схващане за зачатието, за бременността, за майката, за бащата, за учителите, за природата и за любовта, като една сила, която работи не само в природата, но има място и в училище. Това е прекрасно разбрано и изказано от професор Ерика Лазарова, която казва в предговора към юбилейното издание на книгата Учителя. Живеем в преходна, но и преломна епоха, когато се руши старото разбиране за света, а съзиданието или новата култура изисква ново духовно познание. Именно за това ученикът, като просветен творец на културата, от когото зависи бъдещето на цивилизацията и бъдещето на хуманизма, е центърът на педагогиката на любовта на учителя Петър Дънов. Педагогика на любовта. Как биха се въплатили тези идеи, които се съдържат в книгата и в учението? Как биха се въплатили идеите от слънчевата педагогика в училище и в нашата работа като родители и като учители? Има един пряк път и той се нарича методите. Методите са прекия път между принципите и между целите. Най-голямото богатство на този вид педагогика, това е богатството от методи, изобилие. Има едно правило. То е противно на онова, което е шествало през средновековието, че тогава целите могат да определят, оправдават средствата. В днешно време целта определя средството. Благородните цели изискват благородни средства. А онези зародиши, за които говорихме, вътре в човека, те изискват специални методи и специални средства. С това разполага слънчевата педагогика. Нищо няма да остане непроменено. Цялата система за организация на обучението представлява една огромна цялост, която включва в себе си всичко. Субектите, учител, ученик, родител, носителите на всички дейности за преподаване и учене, целите на обучение, технологиите, методите, формите на обучение и резултатите. Всичко ще бъде засегнато от този процес, който започва. В
Философията на слънчевата педагогика става плът чрез обмен с живите сили на природата, чрез паневритмията, чрез дихателните и гимнастически упражнения, чрез разкриване и изучаване на символичния и образен език, който е скрит и закодиран в понятията от всеки един урок. Чрез вникване в индивидуалната същност на всяко едно дете с помощта на психологията, на астропсихологията, интуицията и наблюденията на преподавателите, чрез храненето и музиката като един от основните възпитателни фактори, качества, необходими за усвояване на учебното съдържание и много други спомагателни външни и вътрешни методи на слънчевата педагогика, които са предмет за обучение и семинари. Това е ежедневието на всички учители от детска школа Бялото Кокиче училище Изгрев. В заключение нещо любопитно. През същата 1922 година, когато се открива школата на Бялото братство и се дава същинското направление на слънчевата педагогика и на новото училище, един велик и известен изследовател на северните земи получава Нобелова награда за мир. Това е Фридтьоф Нансен. Има една биографична книга за него, която се нарича «Какво ще излезе от тебе, Фридтьоф?». Какво според вас ще излезе от един човек, който може да каже следното? Красотата не е само да седиш пред огледалото, красотата е да имаш добро сърце. Любовта не е само да обичаш, любовта е да правиш добрини. Умът не е само да знаеш, умът е да помагаш. Това не са думи на гръцки философ или езотерични откровения. Това са изречения на едно дете от първи клас в училище Изгрев. Казани съвсем спонтанно и може би един подарък към нашата аудитория. Всеки огън започва от една малка искра, от една малка клечка. Това е един малък будител и той не е сам. Те са вече тук и са много повече. Със сигурност има много такива клечки, може би това е истинския смисъл на думата важни клечки. Основният извод, който може да си направим и от конкретно от книгата «Науката и възпитанието» е следния. Единствено по пътя на възпитанието човек и хората могат да се върнат в рая. В всичкия смисъл на тази дума. И социален, и обществен, и икономически, и политически, и мистически. Новата философия на образованието има две плочи. Скрижалите, на които са написани педагогическите заповеди. Това са науката и възпитанието. Този път тези заповеди ще бъдат написани, както е казано, ще отнема камените им сърца и ще ги напише в плътските им сърца. И написаното там няма да се изличи завинаги.